Трите ви имена по паспорт. Катя Ангелова Иванова. Свилен Иванов. Прякорът ти? Торта вика. А в прякора ми жони ми викат. Баба ми торта. Много пасти съм яла. Торта. Ще гласувате ли на евроизборите? Зависи как се завъртят работи тогава. На евро. За какво да гласувам? Кой е Орешарски? Орешарски вице-премиер ли? Какъв е? Що? Орешарски, дето това е парламент, управлява парламент. Какво е АБВ? Не знам. АБВ, де да знам, не знам. Какво искате да кажете на президента? Да се гледат работа. Там е само да не обещава. На президента на Орешарски искам да кажа, че да има за младите работа. Кой предложи Пеевски? БСП-то. Де да знам кой прави? Къде е Христо Бисеров? Христо Бисеров, той как? Не го знам къде е. Той нали беше и от ДПС. Ще се разцепи ли БСП? Натам отива. Както отива тъй, да, ще се разцепи. Бихте ли се кандидатирали за депутат, ако ви предложат? Не. Да. Колко получава един депутат? Горе сигурно 1500 лева долница. Даже повече, ако не колен, не молен, не пълнят се гушите депутати. Колко получава един Меринджей? Един меринджей, аз не съм получила нищо още. Не знам, не съм работил по тъстя. На колко години се оженихте? 17. 18. Колко деца имате? 6. Колко внуци? 7. 6. Не познавам. Кой командва във вашата къща? Аз. Жената кой? Мъжа ми носи парите, аз давам на децата. Говорите ли понякога за неща, които не разбирате? Някой път ми се случва такива. Като се нервира. Градинарово или София? Градинаро предпочитам. И двете. Там е по-тихо, по-спокойно, чист въздух. Коне или кода? Коне. Кони. Коя е любимата ти плеймейтка? Каквото сега племеници, от племениците. Де да знам? Всичките. Нямам само такова нещо, предизвикателно. Не. Случва ли се да се позбиете? Зависи от много работи. Случило се? Колко пъти? Той като се нервира, буха, би мене, ма. И аз понякога скачам върху него, да. Плашиш ли се от този телевизор? Не. От камерата да се плашат, те просто е на камера. Ама всички ни гледат. Спират ли те хората на улицата? Мене? За снимки, да. Спират, но аз се бягам отстрани. Какво мислиш за Станишев? Той същи. И той от БСП-то. Живот и здраве, куда мисля за нужно. За Местан? Те са в един кюрс. Аз от никой партия не съм и въобще не обръщам внимание. За Цветелин Кънчев? И щом от ромската партия да помага на ромите, тогава да дава работа много, не само на ромите, и на българите, с извинение на всичките. Справя ли се правителството? Не. Не ги слушам и не се интересувам. За или против предсрочни избори? Има заса, да има. Нека млади да стане. Не знам. Стига вече с тез. Левски или ЦСК? О, Левски. Роми или цигани? Ром. Те еднакви са. Кой е Тодор Живков? Нямам. Тодор Живко почина вече. Добре беше, кражби много не ставаше, работа имаше. Може да беше заплата малка, но имаше работа за всеки. Обичате ли се? Да. Има моменти се обичаме, има моменти се караме. Така е в семейството. Другият добър любовник ли е? Да. Не, добре. Покажи реакцията си, ако Янко ти каже, че си луда. Откача. Пожелай нещо на господари на ефира. И му пожелаем живот и здраве, дълголетие и успех в живота. Успех! Още един път да ме вика София.